Здравейте, офицери, сержанти и войници! Здравей, желая, господин полковник! Отлично отговаряте! Слушай, мой кавалер! Уважаеми госпожи и господа, скъпи съграждани и гости на нашия град, приветстваме ви с добре дошли по повод тържественото откриване на бюст паметника на Васил Левски в град Хисаря. Официални гости на днешното събитие са господин Младен Шишков, народен представител от квотата на политическа партия ГЕРБ, господин Росен Костурков, народен представител от квотата на политическа партия Продължаваме промяната, инженер Пенка Ганева, кмет на община Хисаря, доктор Емил Кабайванов, кмет на община Карлово, госпожа Милена Балямска, заместник кмет на община Хисаря, инженер Найден Павлов, председател на Общинския съвет град Хисаря, господин Ивайло Ивков, господин Петър Димитров, полковник Тодор Минчев, заместник командир по логистичното осигуряване на 61-а стрямска механизирана бригада. Като планински ек в сърцето на всеки истински човек, живее името му свето, дошло от мрачен робски век. Мечти за правда и свобода го водеха по път нелек. За щастието на народа се бореше в студ и в пек. Това е Левски, това е той, това е български герой. Бори се до последно за страната, спаси ни той, апостолът на свободата. Моля инженер Пенка Ганева, кмет на община Хисаря, да открие официално бюст паметника на Васил Левски. Кару, Райс! Миро! За среща по фронта! Запо! Чест! Давам думата за приветствие на инженер Пенка Ганева, кмет на община Хисаря. Уважаеми господа народни представители, господин Кабайванов, общински съветници,
съграждани и гости! Ще ме простите, днес съм много развълнувана. Присъствието ми днес тук говори за нашата национална гордост и за нашата вяра в бъдещето. Днес е много важен за жителите на нашия град. Откриваме паметник на най-великия българин, апостола на свободата. Неговата звезда грее най-ярко в нашата история. Той е бореца за национална свобода, за чиста и свята република. Човека, който защитава онеправданите. Годините минават, времената се менят, но апостола остава неизменно жив в сърцата и душите на българите. Нашата земя ще тръпне от стъпките на апостола дълго време и винаги във времето напред. И ще ни казва, че ние сме тук и сме горди и величави българи. Не знам нали апостола, докато е бил жив, си е мислил, че неговия кратък живот ще надскочи времето, ще надскочи границите, възможни за всеки един от нас, ще мине през небитието и ще отиде към безсмъртието. Но ние сме тук, за да оказваме почет към този велик българин. Идеята да направим този паметник дойде от хора, които работят със сърца и душа. Тези хора предложиха своята родолюбива идея и ние възприехме. Горда съм, че можем да покажем с общи усилия делото, което беше предложено от тяхната благотворителна инициатива. Искам да благодаря и на всички останали, които се присъединиха към тази идея и направиха днешното събитие възможно. Нашите деца ще растат под погледа на апостола на свободата. Нека сме горди, че може всеки един от нас да поднесе цвете на апостола и да се преклони пред неговото дело и в нашия роден град. Вечна слава! Давам думата за приветствие на доктор Емил Кабайванов, кмет на община Карлово. Уважаема госпожо Ганева, уважаеми господин Шишков, уважаеми господин Костурков, господин полковник, скъпи граждани на Хисаря и, както виждам, стотици българи, на които Левски е ежедневно в сърцата. Наистина, госпожа Ганева с вълнение говори, защото да се открие бюст паметник на апостола е събитие. Апостола отдавна е надхвърлил дори нашите национални представи за морал, за отдаденост, за революционна деятелност и то в европейски мащаби. Ако днес ние разсъждаваме отново върху въпросите на Европа и света, на това къде трябва да бъде България в това смутно време за Европа, аз ще припомня делото на апостола, което е много актуално и днес. И тогава има революционни дейци, които искат да подчиним националната революция на Сърбия, на Румъния, на Русия и на други велики сили, да не ги изборявам всичките. Но апостола и неговото величие са и в това, че той разбира и го прави и го отстоява с неговия живот, че за да бъде България истински свободна, за това трябва да сме готови ние българите. Нека днес никога да не забравяме неговото дело и неговите думи. Уважаема госпожо Ганева, скъпи граждани на Хисаря и всички, по чиято идея и с спонсорството и подпомагането се реализира днешния паметник. Това събитие ще бъде запомнено в най-новата история на град Хисаря. Бъдете здрави и с апостола в сърцата. Да живее България!
Той носи сърце на лъв. Във вените му тече силна кръв. Направи много за нас той, би се като истински герой. Почитаме го за всичкото това, което направи за свобода. В сърцето си, а не с мастило, записах паметната дата, в която очакван появи се апостолът на свободата. С очи по-сини от водата, с коси по-руси от житата, с сърце по-смело от душата, с храброст по-голяма от земята. Останал той непоклатим в жажда, в радост и тъга. Останал той неуловим и пред най-голямата беда. Дълго чакаше България човек с неговата храброст. И неговото славно дело е за всички ни безспорна слабост. Всеки ден той ставал с идеята за свободата. Никога не мислил за себе си и за благата. Представил си България красива, за всички хора най-любима. Свободна пред очите на децата, равна за всички на земята. Кару, мирно, шаг, ту, на коле. Поклон пред светлият ти лик, апостоле на свободата. Нека сега с цветя и знамена на паметника на героя да се поклоним. Моля гражданите на колене да почитат паметта на Васил Левски. В знак на почит към апостола на свободата, венци и цветя ще поднесат. Кару, мирно, запо, чист! Цветя от парламентарната група на политическа партия ГЕРБ. Росен Костурков. Политическа партия Продължаваме промяната. Община Хизаря. Общински съвет град Хизаря. Община Карлово,
Ахмед доктор Емил Кабайванов. Генерал Маргарит Михайлов, 61-а Стрямска механизирана бригада. Сдружение Наследство, град Хисаря. Синя крепост, град Хисаря. Национален клуб на привържениците на Левски, София. Синя кръв, Асеновград. Четвърти революционен Панагюрище. Синя гордост, Стара Загора. Фен клуб Левски, Карлово. Левски, Калабак. Лаута Арми. Сини хуни, Перник. Непримиримите, Хасково. Народно читалище Иван Вазов, 1904, град Хисаря. Археологически музей, град Хисаря.
Съюз на офицерите и сержанти от запаса и резерва, община Карлово. Гражданско сдружение Платформа за местно развитие, град Хисаря. Моля всички гости и граждани, които желаят да поднесат венци и цветя. Всеки ден край паметника му минавам и прекланям се пред подвига велик. За него мисля и се възхищавам, безсмъртен станал в моя смъртен миг. Разказват ми за него, а пък дъхът ми спира, пред неизтритите от времето следи. Приемам с благодарност и печал завета му за република чиста и свята. Достойни трябва да сме, щом ни го е завещал апостолът на свободата. Стихове за Васил Левски ще рецитират децата от група Монтесори Българче към Обединено детско заведение Мечо Пух, град Хисаря. Бате колата си на герой. Левски ми братче се нарича той. В род свой неволя беден се родил, но сърцат пораснал малкия Васил. Ободрил народа в мъка и беда, готвил го да тръгне в бой за свобода. Ех, братле, расти ми, бързо порасти, смелостта на Левски да добиеш ти. Свободен, който пасе
Левски. Ех, велик човек! Такива няма в нашия век. Смел, спокоен, скромен. За хората бил е дар огромен. За днес, до днес това име на спасение е синонима. И нека спомним за миг за този българин велик. Следват изпълнения на вокална група Патриотика. Добър ден на всички! Благодаря за поканата, домакини. Колегите изсвириха химна, ние ще го изпеем, след което ще изпеем още няколко песни. Пейте с нас, защото ги знаете със сигурност. И честит празник! Słońce, drogi ogniu.
здраве късмет и нека помним подвига на Апостола. До сетния си земен миг ще те носим в сърцата си. Поклон, Апостоле! Скъпи гости, ще продължим на стадион Крепот Хисаря, където за трета поредна година ще се проведе футболния турнир Синя пролет, град Хисаря. Надясно!